Председателят на Северна Корея Ким Чен Ун пристигна във Виетнам във вторник за срещата на високо равнище с американския президент Доналд Тръмп, на която двамата ще се опитат да постигнат споразумение за прилагането на обещанието на Пхеньян за ядрено разоръжаване. Информацията е на агенция Reuters, цитирана от Фокус. Бронираният влак на Ким потегли преди два дни от Пхеньян и прекусил цял Китай по 4000 километровия маршрут към Ханой, пристигна на граничната виетнамска гара Дондан. Не е ясно дали влакът на Ким е спирал и дали той е имал някакви посещения и срещи по време на пътуването през Китай. Представители на Виетнам го посрещнаха на гарата с червен килим, включително почетна гвардия и развени знамена на Северна Корея и страната домакин. Сестрата на севернокорейския лидер Ким Йон Йон, която се очерта като важен помощник, пристигна заедно с него. Десетина бодигарди, както съобщава британската агенция, тичаха край колата на Ким, докато той тръгваше на двучасовото си пътуване до Ханой. Виетнамските сили за сигурност, снабдени с бронетранспортьори, затвориха пътищата и охраняваха трасето до хотел Мелия, където отседна Ким. Както съобщава още британската агенция, държавният глава на Съединените щати ще пристигне в столицата на Виетнам, Ханой, във вторник вечерта. Тръмп и Ким ще имат кратък разговор очи в очи в сряда вечерта, а след това ще имат и вечеря, на която ще присъстват членове на техните екипи и преводачи, заяви говорителят на Белия дом Сара Сандърс, като добави, че двамата лидери ще се срещнат отново и в четвъртък. Преговорите между Тръмп и Ким идват 8 месеца след историческата им среща в Сингапур, първата между действащ президент на Съединените щати и председател на Северна Корея. Както отбелязва Reuters, вероятно ще има натиск и от двете страни да се премине отвъд на ясно изразения ангажимент, който поеха в Сингапур, да работят за пълна денуклеаризация на Корейския полуостров. Критици в Съединените щати предупредиха държавния глава да не сключва сделка, която не би била достатъчна за ограничаването на ядрените амбиции на Северна Корея, като призоваха за конкретни проверими действия на Пхеньян, а за отказ от ядрени оръжия, които заплашват Америка. В замяна на това, Ким би очаквал значителни отстъпки от Вашингтон, като например освобождаване от санкции и декларация, че Корейската война от 1950-1953 година най-сетне ще бъде официално приключена.